Добро утро на всички! Искам да ви приветствам с добре дошли в нашата страничка. Благодарна и щастлива съм, че сте тук заедно с нас да вървим по пътя на нашата трансформация. Ще споделяме, ще коментираме. Може да пишете коментари, да бъдете активни, да задавате въпроси. Ние ще отговаряме с това, което знаем. И да вървим заедно по този път. Днес искам да споделя с вас, понеже е началото на годината, всички ние си поставяме цели, мечти, желания, които искаме да сбъднем през новата година. Каквито и желания да има всеки един от нас, те са свързани в 4 сфери от живота. 4 основни сфери в живота са взаимоотношение, пари, реализация и здраве. Важно е всеки един от нас да се напише целта и за да разберем откъде тръгваме като начало, е хубаво да си конкретизираме точно къде се намираме днес, тук и сега. Защото много от нас живеят или с носталгия в миналото, или с притеснение за бъдещето. Всичко, което ще правим тук, е сега, днес, без да се връщаме в миналото или без да се безпокоим за бъдещето. Нашите действия са днес. Резултатите, които искаме да постигнем в бъдеще. Това, което мислим, чувстваме и действаме днес, е резултата, който ще видим в бъдещето. Така че искам всеки един от вас да си напише в тези 4 сфери, къде се намира в момента. Значи, пишете си взаимоотношения, пари, здраве и реализация, като по скалата от 1 до 10 определяте днес аз се намирам, ако сте достатъчно удовлетворени, най-много е 10, ако е средно 5. Така знаем откъде сме тръгнали и след 6 месеца или 3 месеца ще видим имаме ли резултат в тази сфера. Тук съм, за да давам стъпките, които аз научих, защото аз живях 15 години с паникатаки, които бяха следствие на моите мисли, на моите чувства. И съм тук да ви покажа как промених нещата, така че да се чувствам добре и да сбъдвам. 2 са начините на развитие на всеки един от нас. Единият е през болката, а другия е през осъзнаването. Искам да ви покажа как да не стигате до болката, защото това е трудният начин, а да бъдем осъзнати и да действаме с лекота. Така че след като си определите къде се намирате сега, пишете си целта, пишете си мечтата, няма значение кой в коя сфера иска. Хубаво е да се определи коя е сферата, в която ще работим, да си поставим поне 3 цели, върху които да имаме фокус и да работим и да действаме с малки стъпки. Примерно, давам пример, ако даден човек иска да свали определени килограми, пише какви килограми иска да сбъдне, след 6 месеца, сега колко килограма е, след 6 месеца колко килограма иска да бъде и правим малки стъпки
като всеки ден си пишете по 3 стъпки, които ще направите днес, за да бъдете по-близо до целта. За някой от вас може това да е взаимоотношение, може да е кариера. Основните са 4. Но ако искате по-подробно, може и да си ги разбиете. Примерно бизнес, пътувания, кой от каквото има нужда като цели. Важното е да имаме намерение. Намерението го създаваме, когато определим къде се намираме днес, с какви чувства сме днес, дали влизаме в това намерение с страх, въодушевление, сбъдване, кой какви чувства има в момента. Това по пътя ще се променя, аз ще ви казвам как. И си задавате 3 стъпки, които всеки ден ще правим в продължение на 6 месеца или 3 месеца. Всеки може да види резултата. Намерението става с мисли, чувства и естествено действие. За да имаме резултат, трябва да имаме и действие. Ние сме тук с сестра ми да ви покажем какво научихме, какво знаем и да вървим заедно и да се развиваме и да се трансформираме. Може да коментирате, може да задавате въпроси. Ние сме тук, за да отговаряме. Благодаря ви още един път, че сте тук с нас. Вярвам, че ще се учим много неща и ще се учим взаимно. Хубав ден на всички!